една много важна тема, именно на фона на 400 000 евро за изкуство със съмнителна стойност, едни много скъпи песни, и 0 за читалище, което бедства. Както ви споменахме миналата седмица, Софийско читалище, тротуарът на Луи Айер, започна да продава имуществото си, за да оцелее. Защо? Цвети Петрунова е вече там. Здравей, Цвети! Остана ли още нещо за продажба и какво отговарят институциите? Здравейте! Да, остана. Аз съм около инвентара на читалището. Зад нас има и няколко бюра, но е прекалено тъмно, за да ги видим. Само мога да кажа, че тук, освен тези дивани, могат да се продадат и бюрата. Хладилниците вече са продадени, както и няколко футьола, за да може читалището да продължи да съществува под формата, под която го виждаме в момента. И освен, че е много студено, бързам да вляза в залата. Малко по-сериозно сега. Вчера пуснахме запитване към Министерство на културата, кое налага това читалището да се намира в тази позиция и да се налага да продава инвентара си по този начин, чрез Фейсбук, чрез социалните медии. От Министерство ни отговориха, че до сега не са отговорили на част от запитванията на читалището, защото те не са изпратени по установения ред и за да може да получат финансиране, то трябва да се случва чрез специални програми за финансиране. Дали този отговор обаче задоволява председателя на читалището, както и представители, които доброволстват тук, а също така и репетират, ще разберем сега. Деян Янков, председател на читалище Тротуара 2020, едно от най-младите читалища на територията на Столична община, а и не само. Извършвате изключително голяма, богата читалищна дейност, така както са го правили читалищата през последните векове, да го кажем. Ами, за нас е много важно. Ние създадохме читалище с една единствена цел и тя е точно каквото е заложено в закона, да се създаде една общност за младите хора, които да правят и да се развиват и да се събират заедно. И нас много ни огорчава това, че всъщност всички говорят за младите хора, говорим за модерни читалища и така нататък. И всъщност ето ние правим точно това, което се иска и се разцепваме от работа и от събития и от задачи и никой не обръща внимание на това. И не само това, те даже не ни отговарят. Тези отговори, които вие сте получили, аз не съм ги видял, те на нас не са ни отговорили нищо. Ами, поканете ме на една среща, бъдете се по телефона, на някакъв разговор, един имейл напишете. Как си обяснявате това? Ами, откакто сме читалище, се смениха вече може би 6 министра на културата, с множество администрации. Всеки министр си сменя администрацията и всичко надолу. Това министерство, аз нямам абсолютно... Значи, ето ние сме читалище, те трябва да се грижат за нас, да ни подкрепят, а пък аз нямам абсолютно никаква идея кой отговаря, с кой трябва да си говоря, с кой да се свържа. Писал съм им многократно за срещи и всичко останало. Никакъв отговор. Просто те не отговарят. Със сигурност продажбата на мебели не достига. Без тази субсидия как оцелявате в момента? Ами, ние по принцип вече пета година оцеляваме без субсидия. Идеята на субсидията е да ни даде една стабилност, една основа, върху която, дето се вика да мога да платим някаква заплата, осигуровка. Ние отделно се занимаваме с проекти. Кандидатстваме към Столична община, към Министерството на образованието, към Министерството на културата имаше един много скандален проект преди 2 години за читалищата, който беше тотално корумпиран. И там кандидатствахме, да видяхме отвътре какви са нещата. Но крайно време е нещо да се случи. Не да се говорят големи приказки, не да се обещават огромни обещания. Сега ще променим, ще направим реформа и всичко останало, но нещо дребно да почнат да работят, да вършат някаква работа в това министерство. Много искам да се видя с тях, супер добронамерен съм. Да работим заедно, да направим нещо. Ето, вижте какво място имаме. Това сме го направили изцяло с доброволци и дарения. Няма никакви държавни пари, няма в ремонта на тази сграда. В рамките на 6 години СЕВ също е част и доброволец тук. Колко често прекарваш времето си между стените, през които успяхме да влезем, и винаги ли е толкова студено или се опитвате да поддържате една добра атмосфера за всички, които искат да запазят частица независима култура в столицата? Ами, доскоро имахме и друга сграда, в която повече съм ходила и повече време прекарвах там. Тук имаме още просто да ремонтираме, за жалост, затова още е толкова студено. Надяваме се скоро да можем и да стоплим за сградата, но ще я топлим на ток, което отново, както скоро се разбра, изисква доста средства. Прекарвам много време от 2023 се занимавам доста активно с читалището, основно реално с събитията, които организираме. Основната ни дейност е летен фестивал, който правим основно в Борисовата градина, но миналата година вече и в Панчареи, в няколко други столични общини. И
Той изисква доста организация. Миналата година нямахме огромен бюджет за това, което направихме по проект, но го реализирахме изключително добре, за което аз много се радвам. Но тази година може би ще ни е доста по-трудно да го направим, ако нямаме средства, с които да го финансираме. Предполагам, че има още доброволци, не си единствената доброволка тук. Какво дава читалището на млади хора като вас, освен място да сбъдвате, така да кажем, тривиално, може би, една по-различна част от културата у нас? Ами, читалището дава доста. Аз конкретно, точно покрай моята дейност тук, се научих за организацията на събития, говоренето с хора, какво изисква какво се изисква, за да се случи едно събитие. Колкото и малко, колкото и голямо да бъде, защото правим и двете. Цялата логистика, която се изисква, мениджмънта на хора, което за мен лично е изключително важно и невероятно умение, което съм научила и развила. Тук е и Александър Енков, който е хореограф, заедно с, извинявам се, трябва да ми кажете пак името си, заедно с Биляна сбъдвате и друга дейност, български народни танци. Вие как разбрахте, какво означава за вас, ако тези врати останат заключени за постоянно? Как се включвате вие в финансирането на мястото? Здравейте на вас и на зрителите на BTV. Искам да ви благодаря първо, че обръщате внимание на този доста наболял проблем, тъй като наистина читалището, именно това читалище, е един жив организъм в центъра на този квартал. Ние успяхме да съберем едно доста голямо общество, макар за кратко време от септември месец насам, които освен, че идват да танцуват, те са и доброволци, които помагат много и с поддръжка на сградата, и с подреждане на библиотека, и въобще с цялостни дейности, но наистина е много трудно без финансиране от държавата, защото ние по някакъв начин трябва да може да стоплим залата, трябва да предложим някакви условия на младите хора, за да дойдат тук да развиват култура. Заедно запретвате ръка, вие го правите. Сега връщам се към теб, Деян, защото реално читалището се намира на общинска земя и общинска сграда. Каква е комуникация с общината до този момент и може ли да разчитате на нея? Ами всъщност район Триадица са може би едни от малкото хора, които в цялата тази държавна администрация ни обръщат внимание и ни подкрепят. С пари не, но с, например, заместник кмета ни помогна да намери фирма, която ни направи отвън топлоизолацията на сградата. С самата сграда създаването. Нали. До сега нито един път, вече 3 или 4 заявления ни подписват за субсидиране към Министерството на културата. Трябва да има подпис от кмета. Нали, помагат ни с това нещо също. Така че от към район Триадица съм много доволен от комуникация и всичко. Имаме си телефоните, пишем си по Viber, дет се вика, бърза комуникация се случва. Добре, на финала искам да те попитам, теб като деятел и така двигател на цялото място и пространство тук, кое те боли най-много и това битка за едно читалище ли е или по-скоро за целия независим културен сектор? Ами, за мен в никакъв случай. Просто това читалище в момента, то е един израз на нашето желание да споделим един набор от ценности. Ние това цялото нещо го правим заради ценности. И тези ценности, на тях никой не обръща внимание. Никой не говори въобще думата ценности. Аз от политик не съм чул думата ценности да се споменава за нещо, на което те държат. И нашата цел тук е да събудим малко хората и да почнат те да мислят за своите ценности и съответно заедно, ако можем да ги споделим, да ги развиваме. Това, което правим тук, не го измисляме ние. Идват хората при нас и казват, искаме да правим концерт, искаме да правим това, искаме да се развиваме в тази посока. И съответно събираме се заедно и го правим по някакъв начин. И мисля, че точно това е смисъл на читалища. Не да са просто едни сгради, които дават помещения под наем. И ето малко по-надолу има на читалище, вижте, има зоомагазин в него. Нали, не знам какво да кажа. Така че, нека Министерството на културата, той е наш баща и майка и всичко, то трябва да се грижи за нас, да дойде и да вземе да ни обърне внимание, защото съм много ядосан вече. Наистина. Желавам успех и по-малко нерви. Дано Министерство на културата наистина реагира и изявиха готовност към официалното си обращение към нас. Казаха, че не се случва от ден за ден. Надяваме да се случи поне в рамките на тази година. Междувременно Столична община от 1 април отваря програма, която се нарича Активни читалища и всички подобни читалища могат да кандидатстват. Така че ще следим развитието на казуса тук, който се случва с тротуара 2020. Дано наистина успеят и да не
продадат абсолютно целият инвентар, за да оцеляват и да запретнат ръкави към вас. И надявам се темата да продължи в студиото, защото наистина културата е на оцеляване и в това пространство. Предвид и на фона на бюджета за култура, който има отпуснат от Министерството. Благодарим ти, Цвети. Благодарим, Тема Цвети. с продължение. Ни няма да коментираме, докато не изчакаме все пак отговор на Министерството, но се повдига един важен въпрос, именно пак отново липсата на диалог. Отговора, обществения диалог на институциите с гражданите. Това е много важно. Споменахме миналата седмица пак случая Петрохан, където има адски много неизвестни и именно липсата на диалог насажда огромно напрежение сред обществото. Иначе горките читалища няма какво да се лъжим, повечето в България бедстват. Ако помните, преди 2 години коментирахме читалището в село Гурково, което беше пред закриване. Закръпиха положението, а иначе в село Стефаново щяха да го закрият, ако хората не се бяха хванали от селото, не го бяха ремонтирали сами. Иначе край. То Удря накрая се се ключа. стига точно до хорска инициатива, до гражданска инициатива. Има едно усещане, че културата не е приоритет. Аз си направих труда да се запозная с предизборните програми на политическите партии, които участват сега в надпреварата. Културата на някои места е много бегло засегната, на други места, честно ви казвам, все едно е писана с чат GPT. Тя най-вероятно е. Да. И Чудно. нека първо да приоритетите, нека обществените поръчки там Да. да оправим, пък после културата, нека си то ще си дойде естествено. Но пък читалищната система в България наистина е много силни. Когато примерно съм обикалял с представление в страната и виждаш едни читалища на места, където не предполагаш, че има такива съоръжения. Наистина, ако се вложи малко, България може да просперира от гледна точка на културата. Сега, между другото, вчера ми попадна една новина за френско село с 10 жители, които там нещо гласуваха и те точно се събираха в нещо като читалище, някаква читалня. Макар те бяха 10 души, те бяха млади хора, активни и просто това им беше средищния сборния пункт. Така че това е идеята на читалището, да събира хората и покрай културата и изкуствата малко да ги възвеличава от ежедневния бит. Да поддържа духа. Знаеш ли кое е другото място, което събира млади и активни хора? Преди обед. Тук винаги има млади активни хора. Много се вълнувам, че имаме възможност да показваме на нашите зрители млади, още по-млади, съвсем млади, истински успели. И затова сега се разделяме за кратка пауза. А след това ще ви представим вице-шампионите, световните вице-шампиони по спортни танци, 10 годишните Алек Коротеев и Ева Христова.